И сега, хранене на кучето, на малкото куче. Това е обезмаслена извара на дядо Ливен. Половин пакет извара слагам на 400 грама телешка кайма. Така. Слагаме половин пакет извара. Готово. И сега слагаме телешка кайма. Кайма от телешко месо. Към сместа добавяме 3 сурови яйца. Като 2 от тях ги слагаме заедно с черупките. Не му дойдат много черупки от 3 яйца, затова само на 2. Първоначално съм започнал с черупките от едно яйце, да не му дразнат стомахчето. Получената смес хубаво се умесва. Това е яденето за един ден, за 24 часа. Трябва да се получи хомогенна смес. Тук направихме малко. Сега ще съберем всичко. Трябва да се получи хомогенна смес. Така поне аз знам кучето ми какво яде и какво му слагам в яденето. За разлика от готовите сухи храни, които не се знае какво има вътре в тях. Ако имаш зум, не е нужно да ходиш и да клатиш апарата, с зума можеш всичко да правиш. Сместа започва да добива хомогенен вид и след малко ще е готова. Сега сместа е вече напълно хомогенна. И за да не се товари храносмилателната система на малкото куче, е добре да се храни по-често на по-малки порции. Затова аз ще разделя това ядене на 4 порции, тъй като го храна 4 пъти на ден. И за целта ще се отделя в една друга паничка. Половината от тази смес. Така. Тук снимай. Така, отделих половината от тази смес. И тъй като кучето все пак има нужда и от растителни добавки, въглехидрати и растителни протеини,
използвам такава добавка на Happy Dog с мюсли, от която взимам с мерителна чаша 150 грама. При което я изсипвам и заливам с гореща вода от чайника. Така, тъй като всичко от хладилника, каймата и зварата също ще се затоплят и няма да простудиме кученцето. В случая Вонт. Тези мюсли са много хранителни, съдържат жито, овесени ядки, пшеница, царевица, ориз, моркови и други зеленчуци. Има такива царевица, има такива, които съдържат билки. В случая използваме такива с моркови. Като ги редувам, веднъж слагам от тези добавки с билките, веднъж слагам с морковите. И сега пак се бърка, за да стане яденето хомогенно. Трябва да се получи хомогенна смес. Трябва да се умеша, докато се стане сместа напълно хомогенна. Като за да усвоява калций от изварата, му давам витамин D3 допълнително и съответно му давам и допълнително таблетки калциум фосфат С, които са човешки за хора, които съдържат калций и фосфор в правилното съотношение. Витамин D3 профилактично му се дават по 2 капки на 10 кг живо тегло Вигантол за бебета. Тъй като сместа вече е хомогенна, аз сега отново дела на 2 и по този начин кучето получава четвъртинка от яденето. След 4-5 часа ще му дам и другата половина. Точно на половина съм го разделил. И Бон, заповядай. Бон апети!